това беше много хубаво време за мен и добър експириенс, както и като футболист, така и като треньор. Моята треньорска кариера започна от тук. Това, което виждам като разлика, особено в националния отбор, е голямата натурализация. Имате много натурализирани чужденци. Когато ние водихме националния отбор, разчитахме само на местни играчи от местното първенство и смея да твърда, че тогава индонезийския национален отбор имаше един от най-силните си отбори в своята история. Без да изброявам много добрите футболисти, с които първо играхме и заедно в Престиджа, а след това не бях и помощник в националния отбор. Другата разлика е, че в треньорския екип, треньорския щаб сега виждам страшно много хора. Мисля, че това започна от времето на Куивер, предишния треньор, сега и Джон Херман. Наистина асистентите са много, което разбира се